Ich bin real und ich bin echt. Samen, Men. Monospektakel von Joanna Bukowska-Davidova nach dem Roman von Liv Ullmann ist ein großer Erfolg gewesen und die Dramaturgie, die Inszenierung und die Idee kam ebenfalls von Joanna Bukowska-Davidova und es ist ein Teil des Programms von der Europäischen Kulturhauptstadt Plovdiv und wurde eben mit Hilfe der finanziellen Unterstützung des bulgarischen Ministeriums für Kultur und durch die schwedische Botschaft ermöglicht. Wir haben heute zu Gast Joanna Bukowska-Davidova, einer der hübschesten und talentiertesten Schauspielerinnen, die auch sehr viele internationale Projekte bereits ausgeübt hat. Dank, dass Sie sich heute die Zeit für uns genommen haben. Wir schätzen es wirklich sehr und es ist eine große Ehre für uns. Аз също ви благодаря. За мен винаги е удоволствие и се чувствам много смислена, че мога да стигна до толкова много хора извън пределите на България и благодаря на хора като вас, че организирате такива срещи и ги превеждате, за да могат хората да се докоснат до българската душевност и култура в мое лице. И можеш да ми говориш само на Йоанна, не се притеснявай. Jetzt werden wir erst einmal ein bisschen über Ihren Monospektakel Veränderung reden. Woher kam die Idee, um dieses Projekt des Monospektakels durchzuführen? Идеята беше инспирирана от няколко фактора. Тази книга на Лив Улман, Changing или Промяна, както е на български преведена, е един от нейните бестселъри, които по неведомите пътища на съдбата е написана точно в годината, в която аз съм родена, 77-ма. Тогава тя била на 40 години. Това е разказ за нейния живот от първо лице, автобиографичен. И винаги съм си мислила, откакто я бях прочела преди 16-17 години, преди изобщо да се захвана с този проект, че ако някога се осмеля да направя моноспектакъл, защото това за всеки актьор не е лесна крачка и не е лесно решение, това ще бъде точно върху тази книга. Там аз се разпознах на 100% като творец, актриса, майка от днешно време, жена и колко е трудно да бъдеш жена в днешните общества. Няма значение дали си в Норвегия, България, Европа, Америка. Жената продължава да се бори за правата си сред мъжете и този патриархален свят, в който иерархично всичко сякаш е устроено мъжете да са повече от жените. Това не е еманципаторско изявление. Когато прочетеш някои от нейните книги, ще разбереш, че то е по-скоро човешко заявление. За мен всяко същество от детето през стареца, от мъжа през жената имат абсолютно равни и равнопоставени права и всеки има своето право да е наравно с другия. И Лив го разказва това по нейния много човеколюбив, нежен, майчински начин във всичките нейни книги. Промяна ми е любимата. И всъщност аз направих спектакъла за себе си, за това какво е да си майка, актриса, за това какво е да си жена днес, за това как са ни формирали детските травми. Изобщо нейният текст, колкото и странно да звучи, макар че е на почти 50 години, откакто е написан, звучи много актуално. И най-важното за мен беше, че аз се разпознах в него като човек и актьор на 100%. И наистина понякога се чудя, когато говоря от сцената, дали това го говори Йоанна или Лив, т.е. препокриването между нас двете е много голямо. Единственото, което знам е, че винаги след всеки спектакъл излиза малко по-добра като човек, защото тя е такава. Eine ganze Schulklasse gekommen, um ihr Monospektakel anzuschauen. Wirklich riesengroßen Kompliment. Art von Monospektakel zwischen Kino und Theater, der erste in Europa war. Да, това беше моята иновативна идея, където мога да кажа с чисто сърце, че моят принос е на 100% в този моноспектакъл. Аз исках да остана вярна на това, че природите ни като актриси и на Лив и моята са еднакво приложими професионално и в киното, и в театъра. И поради това реших да създам моноспектакъл, който не е чистата форма на моноспектакъл. Моят спектакъл е наистина хибрид между кино и театър на живо. Около мен на сцената има 5 екрана, работим с 2
3D мапинг проектора, но най-голямата иновация, заради която в Орхус, Дания, наистина дойде цял клас да гледа спектакъл, беше, че това беше един от първите, да не кажа първия, спектакъл в Европа с AR. Това е Augmented Reality или добавена реалност. Чрез мобилните телефони на зрителите. Тоест, ние разработихме специално приложение за мой моноспектакъл с 4 луди глави, които единствените в България, които ми се вързаха на акъла 2018 година, тъй като AR беше откритието в киното. То е киноефект по принцип. 2017 се разработи изобщо този ефект. И реално 2018 ние направихме разработката, доколкото ни разрешаваше бюджета, който получихме, разбира се, от субсидията, която спечелихме от Пловдив 2019 Европейска столица на културата. И разработихме това приложение, чрез което приобщихме зрителя чрез неговия телефон да стане част от спектакъла. Това беше иновация голяма, защото обикновено всички знаем, че в театралната зала телефоните на зрителите са нашите врагове, не само на актьорите, но и на останалите зрители, защото когато звънне телефон в залата, всички се разсейват, започват да подскачат и да критикуват и така. Но аз реших да направим този вечен брак, наш съюзник и съмишленик в спектакъла, и всъщност тези деца дойдоха да видят как може да се използва в живо театрално представление AR-а, защото този клас специално изучаваше в един от техните университети по изкуствата как можем да използваме AR в живото изкуство, т.е. в театралния спектакъл. И за тях това беше... Те казаха, вие сте големи революционери, явно в България сте много напред с тая технология, щом сте създали първия спектакъл в Европа с AR. Викам, виждате ли тези 4 души, които са моя екип? Само ние сме единствените луди хора в България, които решихме, че това е възможно и работихме много, за да го направим, доколкото е възможно с средствата, които разполагаме. И така че да, това беше и моята отправна точка към младите хора, за които целият живот минава през телефоните и компютрите. Ние като по-старо поколение се опитваме да го отричаме, но това значи да отричаш бъдещето. По-скоро трябва да приобщиш бъдещето към настоящото изкуство и да го развиваш в тази посока, отколкото да налагаш забрани или само да мрънкаш и да си против. Не, просто трябва да намериш какво е решението на проблема, а не да пилиш върху проблема, защото проблема няма да изчезне. Това е бъдещето, ние трябва да го приемем и да го развием. И смятам, че едни пък други млади хора в България ме нарекоха Йоана Буковска е промяната в българския театър чрез променяне, заради тази смела технологична стъпка, която направихме. И сега, когато възродих, защото сега на 29 ноември направих една възкресенска премиера на променяне, 3 години не го бях играла, мене ме помля ковида. Тогава, когато дойде, аз си бях организирала сама 30 града турне в България, което изобщо не се състоя. Това беше точно в месеците, които беше пълния локдаун в България, и това мене много ме събори емоционално, психологически. Много ме разочарова, че държавата не пое никаква отговорност и към нас, и към толкова трудно организирани турнета, защото когато си в частния бизнес, т.е. когато си актьор на свободна практика, както съм аз от 2015 година, аз не съм член на никоя трупа, работя с конкретни договори към конкретни ангажименти, като роли и театри. Много се обезверих и ми отне 3 години да събера отново вяра, кураж и смелост, да възстановя сама отново, защото аз съм там и продуцент, и менеджер, и счетоводител, и администратор, и актриса, и организатор, и всичко. Аз съм човека театър, без никаква скромност го заявявам това. Много е трудно, защото наистина държавата, дори когато печелиш субсидия, програма, проект, тя никога не дава 100% пари, които са ти нужни да го осъществиш, дава между 1/3 и 2/3 от парите, и ти отново трябва да продължиш да се бориш, да правиш както си го замислил, за да не бъде компромисно това, което искаш да предложиш на хората като продукт и да защитава достойно името и авторитета ти като качество, в което ти да присъстваш също достойно, но когато сам си продуцент и нямаш агент, както всички нормални актьори, които са
така доказали своята стойност и професионализъм, навсякъде по света имат агенти, в България нямаме и това. Наистина е много изморително, но аз не се оплаквам, защото Бог е добър, съдбата ми дава правилните хора и правилните стимули и смея да твърдя, че Йоана Буковска се е превърнала в марка за качество в изкуството, което не е лесно, защото да правиш високо художествен и интелектуален театър, който храни душата, а не плоските и така първичните страсти, които се стимулират от всяко вече шоу по телевизията и смяташ така, възприето е в България, че да правиш изкуство, което се продава скъпо, трябва хората много се забавляват, за да си купят скъпи билети за него. Но всъщност има една прослойка хора, които не са кресливи в социалните мрежи и които не ходят на просташките и пошли представления, които са по-скъпи от интелектуалните в момента като цена, а искат наистина да влизат в театралния салон или в киносалона и да излизат променени, но просветлени, а не просто много да са се смяли, много да са се забавлявали и точно след един час, ако ги попиташ какво са гледали, те да не си спомнят, защото то не ги е докоснало реално. То е било просто като дъвка, която си дъвкал, пускала е сладък сок и след един час си е изплюл. И си забрал, че си дъвкал дъвка. Изкуството е нещо, което е произлязло от духовните практики на религиозните свещеници и вярвам, че трябва да се занимава с по-висшите сфери, с по-дълбоките пластове от това да дъвчеш дъвка. Както знаем, то е забранено дори и би трябвало да е забранено да дъвчеш дъвка в киното и театъра. Titel des Monospektakels lautet ja Veränderung. Kann man jetzt davon ausgehen, dass es auch eine Veränderung in Ihrem Leben geben wird, dass Sie vielleicht jetzt auch hinter der Kamera stehen oder professionell einfach eine Veränderung durchmachen? Oder war es einfach ein reiner Zufall, dass der Name Veränderung war? И не. Самото променяне като спектакъл беше, защото променяме стереотипа първо, че театъра може да бъде и кино на живо. Второ, че телефоните могат да се използват като, като замишленици и това променя стереотипа за телефоните в театралната зала, като инструментариум на самото представление чрез AR приложението, което всеки зрител при желание може да си изтегли преди влизането в салона. И променянето е, че самия процес, който изследваме с Лив Уман през нейния текст в книгата и в моето представление, че живот е постоянно променяне. Там няма крайна точка. Дори смъртта, и аз и тя смятаме, че да, това е сякаш видимата крайна точка от тук и сега, но аз съм убедена, че пътешествието продължава и променянето продължава и след тази точка. Просто никой не се е върнал, за да ни разкаже какво се случва след това. Иначе, относно въпроса ви, той вече е факт. Аз не съм го популяризирала, но аз имам няколко проекта, които като пилотни епизоди е задвижен, където по-скоро аз съм креативен продуцент. На някой от тях съм и сърежисьор. Дори се съветвах с моя приятел и ментор и режисьор на един от големите ми филми, Дочо Буджаков, който написа и сценария на след сезона специално за мен като актриса. Исках да запиша магистратура в Академията за кинорежисура. Но той каза, това значи първо да спреш да работиш като актриса поне за 1 година, второ, ти няма да научиш нищо повече от това, което ти вече знаеш за 33 години в киното. Което е точно така. И обикновено това си личи, вика, освен това човек, който разбира от кино и независимо дали е режисьор или актьор, е гледал последните ти роли, които ти последните 10 години правиш, независимо дали в сериал или в филм. Те са изработени режисьорски и се отличават от останалата продукция, защото ти самата работиш много върху тях и това показва твоя режисьорски поглед върху ролята ти и в присъствието ти в целия процес, така че ти нямаш нужда от магистратура по кинорежисура, така че имам своите амбиции, те са свързани и с киното, разбира се, но са свързани с образованието в България и пак е в посоката на това да променим стереотипа си, да спрем да възприемаме това, че децата стоят само пред екрани, в интернет и така нататък. Българското образование е доста закостеняло в тая посока и имам една концепция, която разработих в COVID-а,
Казва се последите на 3 точки, примерно Вазов, Яворов, Алеко Константинов, Гео Милев, Йовков, Елин Пелин, всички хора, будители, които се изучават в училищата, но които децата така са оформени учебниците им днес. И аз това го разбрах също покрай моите деца, на които бях учителка преди да се появи онлайн обучението официално в образователната система, че като им отворих учебниците, се хванах за главата как е прекъсната нашата емоционално самосъзнание, кои сме, защо изучаваме тези хора, защо те са важни за нас като българи, защо те са били различни тогава, за да станат имена и да станат стъпалата на стълбата, по която хората, особено след освобождението от турско робство, да се изкатерят, за да стигнат до новото си интелектуално и така духовно самоосъзнаване, кои сме и на къде трябва да продължим. И всъщност моята концепция е, че разработваме мини документално-художествени филмчета за живота на тези хора. Последите, затова се казва последите, в градовете, в които ние днес живеем, но на които никой днеска не обръща внимание, никой не чете плочите по фасадите на къщите, никой не знае в къщите музеи, които са запазени от тогавашния им живот, какво точно се е случвало, че има апартаменти, които в момента са обживени и живеят съвсем други хора, но примерно там се е случвало нещо трагично или величаво, свързано с този човек. И ние живеем на тези места, ходим по тези улици и сме забравили за всичко това. И затова искам да направим такива филмчета, които да са пуснати свободно в интернет. Може да използвате, аз ще ви изпратя линкове, части от първите 2 пилотни, които направихме за Вазов и Яворов в София, за да видите за какво става дума, защото ние създаваме парчета живот, такива каквито са те били. Ние работим с много документи, с много исторически книги, върху които създаваме сценариите. Създаваме парчета живот, истини от това, кои тези хора са били, какво се е случвало на тези места, които са запазени до ден днешен в нашите градове. И така децата си създават сетивно емоционално усещане кой е човека. Защото сега, ако ти на едно дете му казваш Омир, Вазов, Екзюпери, за него няма никаква разлика между тези хора. Нито като националност, нито като време, кога са съществували, писали. А когато видиш филм, съпреживееш нещо емоционално с този човек, той вече не е просто буквички под един доста скучен архаичен текст. Той е човек, който го е написал, защото това му се е случило и иска да промени нещо в теб, като негов наследник и да помниш кой си. Така че да, много обстоятелствено отговорих на този твой въпрос, но аз започвам просто, когато наистина си бил в една професия 33 години, както аз. Познаваш най-добрите професионалисти във всяка сфера. Работил си с тях, знаеш за какво можеш да ги използваш. Тоест аз вече ставам като човек, който реди пъзел с най-добрите, за да създадем продукт, който ще остане във времето, защото интернет може да е враг, но може и да е голям съюзник и приятел, когато знаеш какви семена посаждаш в него. И вярвам, че когато тези филмчета станат достъпни навсякъде, чрез интернет и с английски субтитри, това ще може да се гледа и от българите в чужбина, и от децата на българите в чужбина, които не говорят български, но ще имат субтитри, за да може да разберат. И най-вече може да се разбере и от чужденците, за да разберат защо тази държава е жива и продължава да функционира и всъщност е една от най-древните цивилизации, живи цивилизации. И наистина все повече се доказва, че това е люлката на европейската цивилизация, колкото и да е неудобно това на големите нации в Европа в момента да бъде афиширано това признание. Но не можеш ти да си създаден 681, да говориш на този език, да се казваш по един и същи начин до 2024 и това не е без значение как се е случило. Естествено, че това е духа, самосъзнанието и езика на една нация. И аз някъде там искам да посветя моите усилия и познания и познанства професионални, за да го съхраним за следващите поколения, които все повече не са тук и не са в България, но не трябва да забравят кои сме. In den ganzen Monologen, welches Monolog oder welches Zitat ist Ihr Lieblingszitat oder Monolog?
Знаеш, много е интересно, аз ги забравям. Нося ги в себе си емоционално, като жизнен опит, който съм преживяла, но когато една пиеса спре да се играе, не знам каква е тази особена способност на паметта, на актьорската памет, поне при мене, защото всеки актьор ще каже различни неща за себе си, как работи, как функционира главата му и паметта му. Аз изтривам целият текст. В смисъл, случва ми се, отивам на кастинг и те ми казват, кажи някакъв монолог. И се оказва, че в момента няма монолог, който да играя. И нищо не мога да им кажа, което е абсурдно. В смисъл, аз имам над 110 роли изиграни в киното и театъра общо. Но, нали си даваш сметка, че аз не мога да пазя в главата си 110 текста. Абсурд. В смисъл, когато ти играеш, в момента моят репертуар се движи между 6 и 7 пиеси, които са в главата ми. Естествено, моноспектакъл ми е един огромен монолог. От 20 и колко страници, 5 да речем. Моноспектакъла ми продължава час и 45 минути, в който само аз говоря, естествено. Така че това е най-гигантското нещо. Gibt es aber trotzdem irgendeinen Lieblingsmonolog oder so, was sie auch so mit ihnen verbindet? Ами, не знам, аз когато играя се възприемам по друг начин, но имам различни цитати, наистина цитати, които са от мъдри и големи хора, които са по-скоро като мото на моя живот и на това, към кое се стремя. В смисъл, минавала съм в различните си периоди от живота през различни такива мото пътеводители, от рода на това, че най-тъмно е преди разсъмване, или човек не може да лети над себе си, или че имам една много хубава, която ми е по-скоро наистина като той е като мини притча, но тя ми е като водач и за отглеждането на децата ми и за отглеждането на последователите в професията ми, но тя е за няколко малки пиленца, които били с техния учител и той им казал: пристъпете към ръба. Те казали: страх ни е. Той пак казал: пристъпете към ръба. И те казали: ще паднем. Той казал: пристъпете към ръба, моля. Те пристъпили, той ги бутнал и те полетели. Welche Rolle war am schwersten zu spielen? Всяка следваща е по-трудно от всички предишни. Но аз си ги избирам така. Аз никога не приемам роля като типаж, която вече съм играла. Никога. Това ми коства много. Защото обикновено, когато направя силен персонаж, смея да твърдя, че в киното особено имам много такива, започват да ме канят само за такъв типаж роли и аз имам наглостта и смелостта при липсата на работа и на пазар на актьорите в България да отказвам роли, защото аз им казах: не, аз това вече го изиграх и го изиграх по възможно най-добрия начин. Няма да повтарям нещо и то на по-слаба степен от това, което е като история описано. Ако ми дадете точно другата, противоположната роля, веднага ще се съглася, но за тази, която ме каните, няма да се съглася. Най-сложни са ролите, които се доближават много до мен. Много ми е по-лесно да си измисля и да напълня с детайли, да се развихри въображението ми, да не ме е страх и срам, да направя най-ужасната жена на света, но когато то е някакъв чисто психологически процес, аз съм си говорила с психиатри, с психолози за този феномен, че когато една роля се доближава до твоята същност като човек, ти подсъзнателно започваш да се криеш и да се затваряш, което за актьорската природа е много противопоказно. То трябва да е точно обратното. И колкото по-далече от тебе, толкова повече, поне при мене, се развихря въображението и тя става 100% жива и такава пълнокръвна. Смея да твърдя, че както вече споменах, променяне е много близо до мен и затова там винаги съм трепетна къде да не би дали спазвам точната граница, дали съм достатъчно вярна, защото моноспектакъл изисква огромно саморазкриване по принцип. А и когато нещо е толкова близо до тебе, това вече става на втора и трета степен. Първо. Второ, ролята ми в след сезона се опитах да я направя наистина
почти 100% Йоана. Първо, защото е писана за мен, познавайки ме като човек и като актриса. Дочо Бочаков за това я създаде такава. Но трудността идва в това, че винаги скачаш в неизвестното. И винаги е голямо пътешествие към мене си и към човека, когото трябва да изиграя. Аз съм го казвала и в други интервюта, аз винаги пиша, особено на кинообразите си, биографии. В смисъл от раждането през живота му до момента, в който ние виждаме този човек в дадения сценарий, какво му се случва, за да мога да изградя неговия живот, защото те нямат моя живот, нямат моите семейство, нямат моите приятели, те имат съвсем други дадености, за да станат такива хора. И всъщност реално аз съм един вид профайлър, така се наричам, защото актьорите трябва да сме профайлъри, иначе всички роли си приличат. Ще играеш едно и също цял живот, ако не правиш този вид, според мен, работа. И затова при мен е наистина откраднат живот е моята професия, защото това взема много от личния ми живот, за да създам един друг паралелен живот, който за малко живея. След това трябва да изляза от него, но съм щастлива, защото този друг паралелен живот, който не съм аз, и с обстоятелства, които, слава Богу, повечето, не дай Боже, никога да не ми се случват. Те са доста крайни моите героини, с доста крайни случки в живота им, но ми подаряват своите емоционални подаръци като опит, защото това е човешки опит. И веднъж ти, като си го минал емоционално пред камерата, все едно ти се е случило наистина. Затова говоря и в моноспектакъл, че това са неща, които ти не си допускал за себе си, но като веднъж минеш през тях, все едно наистина са ти се случили на живо в живота и това е голямата магия на актьорството, че ти си преживял много животи паралелно с твоя собствен. Abseits der Bühne, würden Sie uns erzählen, was Sie so in Ihrer Freizeit gerne machen oder was Sie sonst so für Aktivitäten ausüben? Йоана извън сцената е основно майка. Особено откакто се родиха моите близнаци, преди почти 12 години ще станат. Да, т.е. 12 години стават с бременността, тъй като реално аз спрях да играя в момента, в който разбрах, че съм бременна с близнаци. И те пренаредиха приоритетите ми изцяло като човек и жена. Реално заради тях и напуснах щата и трупата на театъра на армията, за да мога да определям сама кои да са ролите, кои да са ангажиментите, кое да е времето, в което не съм с тях, а не някой друг да ми го диктува, аз да плащам на човек да е с тях по цял ден. Това ми се видя нередно и неправилно, просто така. Това ми даде стимула да стана актьор на свободна практика всъщност. Иначе какво обичам да правя? Обичам да съм сама, в интерес на истината. Обичам да съм сама на плажа, да речем, и да чета книга, и да общувам сама само с морето. Хората, колкото и странно да е, защото аз съм в една много социална среда и винаги работя в екип от много хора. Всъщност аз съм социопат. Това е странно, но е факт. По-скоро съм интроверт, което също е странно за човек, а и то актьор. Но от всички биографии, които съм чели и автобиографии на актьори, всъщност не е толкова рядко срещано това да си интроверт и да си актьор. Обичам много да чета, обичам да слушам музика, обичам да общувам с природата. Природата е моя най-голям акумулатор. Аз съм родена в Габрово, в Балкана. София определено не е моя град, става все по-урбанизиран и все по-малко природа има в него. И когато имам нужда от истинско зареждане, просто избягвам някъде в къщичка, на хотел, сред гората, до морето, нещо, което имаш 100% общуване с природата, за да можеш бързо да заредя акумулатора и да се впусна отново в раздаването на енергия на хората и големия град, което не е лесно. Unter den Linden ist ja ein Film, der komplett in Amerika gedreht wurde mit Hilfe von amerikanischen Mitteln. Und in dem Film geht es ja um Auswanderer. Да, това е нашата малка победа като българи и творци български, защото обичам да се шегувам с това, но наистина ми доставя удоволствие. Това беше нашия ответен удар на това, че реално американските еврейски продуценти купиха Бояна филм
и нашия киноцентър Бояна, и тук се снимат основно американски филми с американски актьори, американски екипи. Българите сме обикновено или статисти, или масовка, или... Да, голяма част от технически екип българи, които са много добри професионалисти, са наети нон-стоп там да работят. Но Ароматна липа на Сиси Денкова, която е второ поколение българка в Мемфис, Тенеси, която е завършила там и училището си, и висшето си образование като продуцент, сценарист и режисьор кино. Работила е като асистент в някои студия на LA, така че тя е наистина българският дух, импрегниран и как да кажа, и форматиран в американски условия, но тя направи точно това и с този филм. Тя създаде една българска история, написана от американски сценарист. Сценаристката е една от... съжалявам с имената, в момента не съм в най-добрата си форма, но тя е една от топ 20 сценаристите в Америка. Написа сценария за нашия филм, който е между 80 и 90% на български. Има съвсем малко американци, които говорят естествено на английски. И тя разказва всъщност съдбата на малката българска диаспора в Мемфис, която наброява 36 човека българи. И всъщност това са нейни емоционални преживелици, спомени, истории, които тя е била или пряк, или косвен свидетел. И ние създадохме, и ние и за малко ние самите бяхме с тяхната съдба, защото ние българските актьори, на които тя много трудно ни изкара визи, за да заминем, и то работни визи, за да заминем да заснемем този филм там. Този процес също беше стопиран от COVID-а, тъй като тя направи нещо като кастинг. То не беше точно кастинг, а разговори с всички нас. Тя искаше да събере наистина големи и доказани имена в България. Факт е, че с тези колеги аз никога преди това не съм се срещала да работя, и това беше изключителен подарък и празник и за мен, защото там са Иван Бърнев, Тончо Токмакчиев, Албена Михова, Албена Колева, Рени Берангова, кой още? Имаме 3 колеги, които работят като актьори в LA, но са българи: Жанет Иванова, Мария Бобева и... последния ми избяга. Става дума, че сме 10 български актьора, разказващи историята на тази малка диаспора българска в Америка. Там работихме с американски екип от Мемфис, повечето мексиканка операторка, невероятна млада дама, страхотна с камерата, наистина, чернокожа гримьорка. Изобщо точно на обратното. Този филм беше като негатив-позитив на това, какво се случва в България. Ние отидохме там и превзехме по този начин българската творческа част, превзе Америка за малко. Но ние самите бяхме също български емигранти, работещи в Америка, макар и за месец и половина, колкото отнеха снимките там. Ние знаехме как се чувстват те, защото ние сме нети там на работа, за малко сме, не сме за години, където те трябва да направят къща, семейство, изобщо среда, в която да се установят и да живеят те и децата им, но виждахме какво е отношението към различните, като нация, като това, че си белокож, все пак не трябва да забравяме, че това са Южните щати и там расизма е точно в обратната пропорция. Бяхме различните във всяко едно отношение. И това много помогна за филма. Това да се чувстваш, макар че си актьор, точно защото си българин, отишъл да работи за малко в Америка, за да заснеме този филм, се чувстваш точно така, както се чувстват тези българи, които са отишли там да се доказват и да се налагат. Тоест имаше едно много особено препокриване на художествена реалност и истинска реалност, която ние живеехме. Освен това, ние познавахме всички тези хора, защото те се запознаха естествено с нас. Тези хора от диаспората, става дума българите, бяха част от масовката на филма, т.е. те се снимаха във филма също. И за пръв път се запознаваме, поне аз, с прототипите, които играем. Това е изключителен шанс и много голямо такова странно и приятно преживяване, но и много отговорно, защото ти виждаш човека, когото играеш, малко или много. И така, беше много забавно, че понеже
екипа наистина са американци и те не разбират какво говорим, но виждат много емоционални сцени, които текат, някаква много голяма истина, която се случва, нали, наживо пред камерата. И ходеха при Милена Михайлова, която беше нашия скриптер. Тя работи в Лондон. Милена Михайлова е дъщерята на Евгений Михайлов, големия ни кинорежисьор в началото на прехода. И понеже тя като най-добрият координатор между български и английски случая можеше да координира какво снимаме, какво трябва да се направи, и тя записваше, разбира се, и реплики и така. В смисъл, работата на скриптъра е много отговорна във всяка продукция, но те винаги отиваха при нея. Те какво си казаха сега, защото стана много интересно, пък ние нищо не разбираме. И тя им превеждаше нещо набързо, но трябва да гледа монитора, нали, трябва да отбелязва всички неща, които се случват. Беше много хубаво, защото така ставаш наистина част от света и ставаш интернационален. Точно в такива проекти. Защото отиваш да разкажеш една чисто българска история за малкия български остров в Мемфис и ставаш за малко част от света и част от голямото нещо. И после се връщаш в България и продължаваш. Така че да, този филм също е вид променяне на стереотипите и на разчупването на това, кои сме като самоосъзнаване и самочувствие, но и като кои сме пред другите, т.е. те започват да гледат на нас с друго око. Което мисля, че беше променено точно от Мария Бакалова. Аз съм много щастлива, че в моя осъзнат живот това се случи, защото когато българин влезе с шут в Холивуд по начина, по който тя го направи, то толкова млада и толкова категорична, с толкова много номинации, част от които тя спечели в най-големите изобщо и престижните награди, от тогава съм убедена, че на България се гледа по друг начин в киносредите. Преди това наистина имаше и такава реплика дори в Аромат на липа, ни бъркат с Боливия. Като кажеш България, тече разговор и след това викат: вие бяхте от Боливия, нали? Смисъл, те дори не знаят къде е България, не знаят на кой континент, те не знаят кои са хората, които живеем тук. Така че това е огромна крачка. И ние дължим в голяма степен на късмета и упорството на Мария Бакалова и на такива малки крачки, които правим с филма като Аромат на липа и на Сиси Денкова, която се осмели да го направи. Защото да разпространяваш филм за българите в Америка не е лесно, но не е тая борба, те първа и предстои. Das heißt, dass durch Joanna die bulgarische Kultur international verbreitet wird. Ами реално да, защото да, този филм сега е много нашумял в момента, понеже наскоро му беше премиерата и в Америка, в Мемфис мина премиерата, и в България края на октомври. Но аз с така полуусмивка, разбира се, и самоирония, напоследък се шегувам, че съм и балканска актриса станала, защото аз вече имам един македонски филм, един гръцки, в който играя на гръцки. Той се казва "Чуй ме" и трябва да излезе сега края на януари и началото на февруари по кината в България. Аз играя на гръцки, при положение, че не говоря гръцки. Това ми отне 2 до 3 месеца да науча цялата роля на гръцки. Да, това наистина не знаех, че мога да го направя, но и това след COVID беше първото ми предложение за ангажимент работен и аз естествено, че го приех. Освен това, снимахме на остров Хиос в една чудна пролет, март месец 21 година. Изобщо 21 година беше най-големият ми професионален връх до сега, като филмов маратон, в който аз влизах от филм в филм буквално. Заснех за една година 5 филма, един от които беше сериал за Нова телевизия, който от края на 21-а прелява в 22-а. Това беше "Лъжите в нас". Филм за Нова телевизия с една много тежка роля на един прокурор, Адриана Чуковска изиграх там. Но буквално не ми се е случило, когато заснехме след сезона. Аз заснех първа всичките си сцени, тръгнах на 15-ти от Силистар, на 16-ти си дойдох в София, смених си косата, в смисъл махнах прическата и цвета на Стела, защото тя пак се казва Стела след сезона. Направих прическата за Аромат на липа и на 17-ти летях за Мемфис, а на 18-ти бяха първите ми снимки. Тоест аз за два дена, естествено в много репетиции, уговорки и систематизации преди това, аз скочих от едната роля в другата. И когато казваш кое ми е трудно и дали понякога ме е страх от това, което играя, там бях много притеснена, дали ще успея да разгранича категорично двете героини. Те са много различни, слава богу, но все пак с разлика от 2 дни ти да скочиш от едната жена в другата, това е вау. Естествено,
пътуването, новата среда, Америка, веднага промениха светоусещането ми. Няма нищо общо с Силистар, природата, морето, плажа, което снимахме след сезона. И да, така че до вече като гледах филмите се успокоих, че те нямат нищо общо, но за мен тогава си беше притеснителен този факт, че така трябва да стане. Наистина от единия филм скочих в другия, но това просто България така се случва. Не много хора го имат това като преживяване, защото твърде е малко работата, която ни се предлага, но мисля, че по света това непрекъснато им се случва да влязат от един проект директно да влязат в друг, когато си много търсен и съответно наеман за работа. Wenn Sie uns das verraten würden, welche Projekte stehen jetzt noch an? Ами, предстоят няколко театрални проекта, в които влизам, за което е следващ такъв маратон, само че на тема театър всъщност, защото до сега, с изключение на това, че възстанових реално променяне и направихме един такъв много нов драматургичен текст за 199, който се казва Кулата. Май месец аз нямам никакви премиери след ковида и реално аз се молих да се появят нови ангажименти и нови роли, които да са различни от всичко, което съм правила до сега. И сега са се заредили такива процеси, които ми се обадиха едновременно почти от няколко театъра в България. И ми предстоят няколко театрални проекта. 2 френски комедии, които ще осъществим съответно с едната с театъра в Търговище, а другата с театъра в Смолян. Родопите, които са ми много любими и така Бог ме чу и ми съчета това да съм в Родопите и да играя театър там за техния театър, което е невероятно, но имайте предвид, че тези премиери, като излязат в театрите, които ги създават. След това правиме турнета из цялата страна, включително и в чужбина. С Ямболския театър, където направихме няколко успешни проекта, включително и Котка върху горещ ламаринен покрив, сега ни предстои една амбициозна задача, а именно Пинтер и неговата пиеса Измяна, която трябва да е, може би, премиера следваща. И с Габровския театър, мой най-любим, където никога не съм работила като актриса, също обмисляме един проект, който Живот и здраве трябва да излезе чак на есен. Така че, да, тази година ми се очертава много пълна и светла с театър и с среща с публиката в цялата страна, поради което. Wenn du jetzt die Möglichkeit hättest, den Bulgaren außerhalb von Bulgarien oder auch anderen Menschen eine Botschaft zu übermitteln, welche wäre das? Ами на българите извън България бих им казала, че много им се възхищавам и че им пожелавам да са здрави и силни духом, за да запазят именно българщината, която ни прави силни, различни и оцеляващи. И, как да кажа, ние сме особени посланници на човеколюбието и духа и сме различни от другите. Няма нужда аз да ви го казвам, вие живеете там и го знаете. На всички хора пожелавам повече разум, здраве и това да направим всичко възможно да запазим мира, защото не са хубави нещата, които се случват в момента и смятам, че това е самоосъзнаване на всеки един по-отделно, но и на човеците като общност. Мисля, че с съзнателни мисли в тази посока и противопоставяне на някакви единици лидери, те наречени, които решават и определят съдбата на милиони хора. Не мисля, че след всички филми, книги и изобщо проекти на изкуството, които са направени по повод това какво е причинила Първата и Втората световна война, са останали нечути и непочувствани от всички хора по земята. Трябва просто да се сетим за това и да го спрем на време. Аз съм сигурна, че това е в моженето и силите на хората. Просто не мога да повярвам, че наистина човечеството не е мръднало на йота и би допуснало да се стигне до Трета световна война. Това. Wir danken Ihnen wirklich von ganzem Herzen, dass Sie mit uns gesprochen haben und es ist wirklich eine Ehre für uns. Аз благодаря. Надявам се да не съм ви оттекчила и това, което разбрахте за мен, ви отворило малко повече вратата за това, кои сме ние, българите.